Здравейте, мили приятели! Записвам това видео и ще се опитам да вляза в материала до толкова, доколкото успях да го предам и да го преподам на хората, които участваха миналата събота в живото събитие. Ще достигна точно до една точка и ще преустановя видеото, ще преустановя лекцията, така че да имате възможността да се насладите на живата ни среща тази събота. Започнахме с това, че аз предлагам нервно-лингвистичното програмиране като метод и начин на живот, защото той действа неотменно. Как? Този подход е системен. Това е начинът, по който функционира всичко, което ни заобикаля, цялата Вселена, целия космос. Действам така, защото създавайки нови програми, ние пускаме новото и желаемото, исканото в живота си. Винаги казвам, че това, което имаме или нямаме, е резултат на нашето поведение, на нашите навици, на това как сме изградили целите си, на това кои сме ние и каква идентичност представяме пред света. Разбира се, че ние сме уникални. Разбира се, че сме неповторими. Но това все още не означава, че сме дали най-доброто от себе си или че не можем да разгърнем, да пресътворим, да сътворим нещо ново. Човекът е напълно отделно същество в Вселената. Може така да се каже и в космоса. Ние пребиваваме в този космос. Но космос означава ред. И в този ред ние взаимодействаме с всички останали същества и така ставаме по-ефективни. Единствено чрез контакта си с другите, с обкръжението ни, ние ставаме по-ефективни. Моделът винаги е един и същ, защото е системен. Системата функционира правилно, когато се спазват три принципа, за които ние сме говорили. Това е принципа на принадлежност, принципа на признание, принципа на иерархията. И така, ние създаваме отношения с даден човек или с много хора. И какво искаме от това взаимоотношение? Ние искаме да бъдем припознати, да бъдем разбрани. Разбирането е нещо велико. Разбирането не е нужно само по себе си, то е нужно за да удовлетвори някакви наши нужди. Първи акцент. Искаме да бъдем разбирани, за да удовлетворим някакви наши нужди. И това се случва чрез общуването и комуникацията. Не напразно ви казвам, че ние сме богати с вниманието и с времето на другите. Ето, например, започвате някъде работа. Вие подписвате договор. В този договор имаме задължения и права. Когато ние ги спазваме, то какво означава това? Че удовлетворяваме нуждите на системата, на предприятието, в което участваме, а също така удовлетворяваме и нашите нужди във вид на заплата и отношение спрямо мястото, което заемаме. Нека да започнем с малко история. Всъщност искам да ви съобщя, че ние работим с сигнални системи. Сигналната система е разработена и е донесена при нас като знание, като разбиране от академик Иван Павлов, който, ако си спомняте от учебниците по биология, правеше едни експерименти с едни лампички и с едни кучета, които трябваше да отделят слюнка тогава, когато видят храна, когато видят лампичката. Същевременно и купичката с храна. Така, вие разбирате по този начин как работи мозъка ни чрез сигнали. Такава една сигнална система е нашата реч. Ние всичко опаковаме. Ние така се разбираме. Всичко опаковаме в думи. Така че може да се каже, че единицата за нашата сигнална система, това е думата. Когато ние разговаряме, това е първото нещо, с което водя всичките си лекции. Ние трябва да бъдем внимателни и да подбираме внимателно думите, с които разговаряме. Така че да удовлетворим в крайна сметка както нашите нужди, така и нуждите на отсрещания. Така че ние сигнализираме чрез нашите думи, чрез нашия изказ от какво имаме нужда. И
поради факта, че го знаем, е редно да го поднесем конструктивно. Процентът на хората, които не получават това, което искат, е много висок. Тоест, аз имам нужди, ти имаш нужди, но ние не можем да се докоснем в това някакво общо поле. Има недоразумение поради нарушена сигнална система. А ние казахме, че една от основните сигнални системи, това е речевата система. Например, при животните, където няма реч, между другото и его, там нещата се случват много бързо. Там работят инстинктите, те са удовлетворени от към безопасност и храна и мачът приключва. Така че се връщаме отново към речта и ви обявявам, че това е, ако не най-главната, една от основните системи, с помощта на която ние можем да се договорим. Принципът в общуването е много важен. Първия от които е: трябва да запомните, че в комуникацията другите хора винаги различно приемат и поднасят информация. Тоест, те са различни. Запомняме, другите хора са различни от нас. Винаги. Ние сме различни и уникални. И когато това се отнася до нас, ние го приемаме, аплодираме, но някакси не можем да свикнем с мисълта, че другите хора винаги мислят по различен начин. Запомнете го, запишете си го. По някаква причина ние настояваме на това, което искаме, но трябва да вникнем в това, че вероятно и другите хора искат същото. И това е основание да ние да се разминем. Ако започнете от днешния ден, от тази минута, в която чуете това видео, да се пренастройвате, моето разбиране за любов, грижа или някакви други понятия, ценности, винаги ще се различават от разбирането на другите хора. То вие ще започнете да се интересувате от тяхното разбиране за тези неща. И така, това е първият принцип, който трябва да запомним. Другите хора винаги мислят по различен начин. Те никога не мислят като вас самите. Никога. Това е минимумът, който трябва да направите. Да се разберете взаимно какво искат и двете страни, които участват в дадена комуникация. Защото те могат да бъдат и 3, могат да бъдат и повече. Така че всеки договор между хората може да се сключи единствено и тогава, когато са съгласувани понятията. Ние понятно сме обяснили на другия какво искаме и понятно сме разбрали това, което той иска да ни каже. Знаете ли, ако всичко това не се случва, диалог няма да бъде постигнат. Не е никакъв проблем да попитате: правилно ли разбрах? Да съгласувате, да се рапортнете. Така че другите хора винаги мислят по различен начин, те никога не мислят като нас. Следователно, ние трябва като задача номер 1 да разберем другия, за да можем да постигнем резултат. Всичко е на ниво, когато се разяснява на време. Ето, хората живеят години наред заедно и ако се вгледате в диалозите си от дома, ще разберете, че рядко стиковате желанията си, рядко обръщате в детайли внимание на това какво иска другия. И ако преобърнете играта, вие ще станете много по-ефективни. Защото какво е разочарование? То е обратното на това, когато съм се очаровал. Когато съм изпаднал в илюзия относно това, какво може да ми даде даден човек. Това е състоянието на първите впечатления, когато вие изпадате в симпатия, в едно такова заблуждение, както казах, илюзия, и успявате да надарите дадения човек с всички качества, които очаквате от него, без той да подозира, че вие правите това.
И когато този даден човек не ви дава очакването, защото той никога не го е имал и той никога не е възнамерявал да ви го даде, тогава вие сте разочарован. Защото за вас грижа, любов, уважение е едно, а за другия човек е съвсем друго. Ние вече казахме, че другите хора мислят, усещат света по съвсем различен начин. Съответно, ако ние разясняваме тези базови позиции, то ние няма да бъдем разочаровани. Няма да се разминем с нашите очаквания. И така, обобщавам. Първата сигнална система е речевата система. След нея реагират нашите сетива, нашата репрезентативна система, нашата кожа, нашия слух и се задействат нашите филтри на обобщение. Тогава ние сме в състояние да игнорираме сигнали, защото нашата сетивна система започва да реагира с старите си установени трасета. Мисля, че това е достатъчно. Стигнахме до първото обобщение, което не е лесно да осмислите. Преподадено по този начин, вероятно е просто, но да го въведеме в нашия стил на живот, всъщност не е никак лесно, защото трябва да свикнем да наблюдаваме себе си, да наблюдаваме емоциите си, да не им се съпротивляваме. Не напразно пуснах в групата и декларация за липса, за отказ от това съпротивление. Моля, направете го. И така ще се видим отново в събота на живото събитие, където ще продължим да говорим за системен подход, ще продължим с принципите на комуникацията и за момента ние засегнахме само няколко от тях. Питай и проверявай това, което си разбрал, съвпада ли с очакванията на събеседника. Смисълът на общуването се свежда до реакция. Резултатът понякога на тази реакция се разминава с вашите очаквания. Единствено и само ако не е спазено правило номер 1, да има съвпадение на взаимните очаквания. Ако не постигнете целите си, то трябва да направите план А, план Б, план С. Добре е в началото да работят тези 3 препоръки. И така очаквам ви отново в събота в 3 часа, както винаги. Благодаря ви. Всичко добро!